Здравейте YouTube! В днешния епизод ще покажа как да си сменим сами маслото на задния диференциал. За целта ще ни трябва около 1 литър 75-90 оригинално масло, очистител за спирачки, задължително нови пробки, някои накрайници и шприц, с който да премахнем маслото. Това е нашия диференциал. За съжаление има само една пробка, за разлика от предния диференциал, който имаше за източване и за наливане, две общо. Тук имаме само една. За това ще се наложи да го издърпаме с шприца. Изключително лесно се отвива, веднъж след като е тръгнала. Пробката е с магнит, както ще видите. Сега върху нея има полепнали метални частици. И за това трябва по-често да се сменя маслото. Това е нашият шприц, който ще използваме. Връзка откъде да си го закупите ще има в описанието на клипчето. Хубавото при него е, че може да слагаме различни накрайници. Неговата вместимост е около 1 литър, което ще ни е повече от достатъчно. За съжаление така устроен диференциала, че първоначално когато поставяме накрайника се сблъскваме с някакво зъбно колело, затова трябва да бъде поставено под ъгъл още при самото си навлизане гуменият накрайник. Когато усетите, че вече намалява дебита, поместете към друга посока накрайника, така че да продължите да дърпате масло. Може да се наложи да го повторите това няколко пъти. Целта, разбира се, е да премахнем максимално количество от наличното масло. За съжаление няма да бъде както когато имаме пробка за изтичане, но ще постараем да бъде максимално. След като започне да дърпа въздух или спринцовката приключи своя максимален ход, трябва да избутаме маслото обратно в съд за събиране. Както може да видите по неговия цвят, маслото отдавна е било за смяна, въпреки че изминатите километри са само 84 000. След като изправим спринцовката, продължаваме за втори път. Отново я поставяме под ъгъл, докато не усетим, че започваме да дърпаме масло. Вместимостта, която след това ще напълним, е около 650-700 мл. Така че се надяваме и горе-долу толкова да извадим. Слагаме твърд накрайник към шприца, който върви с комплект към него и започваме да издърпваме новото масло. Сами виждате колко се различава на цвят от вече използваното. Твърдият накрайник не осигурява по-лесна работа.
Неговият накрай, както виждате, е леко потъгъл, което улеснява значително. Пълним диференциала, докато не започне да прелива. Както се случва в момента. Дори да не го изчакате да тече, може да започнете да наливате пробката. Това е новата пробка. Обръщам вниманието на тази зелена гарнитура, която има към нея. Тя не трябва да се сплесква, иначе отново ще започне да тече през нея, затова задължително трябва да се натегне с динамометричен ключ. Стойностите са 60 Нм. Следва почистване с чистител за спирачна течност, за да може да почистим старото масло, което се е разлило и така да разберем, ако имаме някаква теч. Това беше всичко от нас. Абонирайте се за канала, шернете това видео и ударете по един лайк.